Нашето тяло ни сигнализира, когато е време за детокс. Има механизми, които действат очистващо, като дори сълзите, самото поемане на въздух и издишане е също очистване. Нашата храносмилателна система, нашата кожа, тя сама се излющва. Ние се регенерираме нон-стоп. За целта ни трябва помощ. Ние правим всичко възможно, за да поразим това. Дори прехранване с най-различни неща, които са твърде много калории, малко изразходване на калории и непрекъснато смятане, калкулация, аз не отслабвам с тая диета или с този режим. А всъщност, даже аз не обичам да се говори за отслабване. Не е въпроса просто да отслабваме, а да намериш твоя начин на живот, по който ти ще можеш да балансираш с лекота жизнените си процеси. Да не те затормозява начина, по който ще се храняш, да не се чудиш какво да готвиш нон-стоп, да не се чудиш кои витамини да си купиш от аптеката. Знаеш да си имаш твоята система и да знаеш, че без движение, без дишане, без пиене на вода, няма жизненост, без хранене, няма виталност тялото. Затова сме измислили пълна промяна. Програма Пълна промяна ви дава толкова много.